За разлика от всички останали големи градове, ние все още имаме зеленина между боковете. Това просто тук е един зелен оазис, един зелен рай. Вече леко стана бетонен рай. Искат тази улица да я открият към булеварда и тук да има гараж с кооперация там, в тази тревната площ и игрището. Което означава автоматично, че тези дървета всичките ще бъдат отсечени. Тук се случва постоянно някой да иска да сече някакво дърво, защото пречи на нещо. Това има повърхностни корени, които са толкова дебели. Единия корен го повредиха и го изнесеха от площадката, като направиха настилката. Тук беше пръст. При всеки един дъжд, тук има повърхностна влага. В момента тая повърхностна влага не стига до корените. Тя отива на бетона на бъдещите съоръжения. Нагоре почват да съхнат клонките от към ствола. Те бяха зелени. Ако тази настилка не се махне, дървото ще загине, ще почне да съхне. Тук се появява една пукнатина, която я нямаше преди. Това е от дето корените в момента нямат достъп до влагата, която имаха преди. То не е едно дърво, не е първото, ами е последното, което ще спасим. Защото там имаше други дървета, които бяха по-малки, просто ги премахнаха. Първото дърво беше слива, от която децата се беряха, правеше прекрасна сянка. В момента виждате една прекрасна сахара, бетонна пред това. Аз съм строителен менеджер и се занимавам точно с проектиране и отчитане на проекти по строителство. Така че няма как да не знам какво виждам. А това, което виждам, не е никак красиво и не е никак хубаво. Ситуацията с застрояването е много правилно и коректно описана. Първо се прави план, един имот, какво ще му е предназначението. А ако някой иска нещо да промени в това предназначение, трябва да иска мнението на всички хора. Особено когато говорим за имоти, които изпълняват обществена функция, каквито са, например, спортните площадки или градините. Такъв тип имоти трябва задължително да бъдат публична собственост. Дали на държавата и на общината няма значение, но те трябва да са публична собственост, поради причината, че имат обществени функции. Ако това дърво беше оставено за тази детска площадка, нямаше да разберем, че целият парцел градина в момента е даден за застрояване, без да е минало обществено обсъждане, е сменено предназначението в кадастралната карта от озеленяване за застрояване. Заради ето това да е живо и здраво това дърво, всички разбрахме, че тук следва застрояване. Аз просто се чудя на кого може да му мине през ума да усече такъв бор на 50 години. Това е някой, който няма мозък. Казвам, а вие какво протестирате? То дървото е живо. То тук е, това е козметична сеч на 5 см клони. Клоните са по 12 см всяко. Как може отгоре надолу да режат, а долните, които клони опират в главите на хората, те да останат? Тези клони били изрязани, за да може ли децата да стигат до детската площадка. Детето е високо 10 метра. Това е... Наистина в България има великани. По-красивото дърво няма. Реално. Защо не запазват зелените площи? Защо ни е този бетон, питам? Може би има хора, които още не им пукат. Голяма работа, но да ще удрежи, ще уферли. Защото нито е полязно, нито е съдил. Най-изумителното е, че всички зелени площадки в целия град са актувани като част. Част на общинска, верно, но това означава да няма обществено обсъждане. Утре, ако дойде някой и каже, искам да строя, няма да питат никого, дори и той блок, който е част от парцел. Никой не ни обещава, че това е края на застрояване на зелените площи. Тръгна от това да се спаси това прекрасно дърво и стигна до това, че всъщност нямаме градинки. От и такова нещо проблема стана вече и такъв. Много хитро измислено. Да се бетонира, а сега да видим кой може да запази, да каже, това е зелена площ, не трябва да се строи. Никой. Вече е подготвено за застрояване. В целия район е така. Вече не само няма дървета, вече няма и пръст никъде. За прилича на някакъв мегаполис западен. И ние сме прегръщали това дърво и заради това прегръщане все още има живо дърво. Не съм си представила, че ще бъда подкрепена от други хора. Аз мислех, че ще останем сами. Момичето, майката с детето и още двама възрастни пенсионери и аз, които прегръщахме това дърво, защото ние знаем какво дава и просто ни е мило. След като се разчу
че пазим дървото от отсичане. Направихме подписка. В тази подписка искаме спиране временно на строежа до изясняване защо се прави този бетон и защо трябва да се отсичат дървета. Всичко тръгва от малките неща и от нещата около нас. Хората трябва да се интересуват от това какво се случва в тяхната градинка, в техния град и трябва да се занимават с него. И ако нас не ни интересува какво става извън нас, в един момент се оказваме в ролята на жертви на този начин на мислене. Това беше едно огромно хубаво дърво, под което миналите лета са играли децата ми. Вече го няма. Тук на почти всяка пейка имаше пак такива големи стари дървета. Беше пълно с деца. Сега в момента деца няма, защото няма сянка и е горещо. Колкото и много хората да казват, не, мен това не ме касае, в един момент той идва до тях пред вратата им, като например градинка, но тя се оказва, че ще унищожи всички дървета под блока им. Хората всъщност в Лески си пазят последното зелено кътче до техния блок. Истината е, че при отсичанията преди 1-2 години на дървета около тях никой не реагираше. Защото казва нищо, това е едно дърво. Благодарение на това, че тези хора решиха, че това е тяхна работа, тъй като няма кой друг. Решиха, че няма да отнесат отговорността към някой друг и слязаха и се заеха с този случай. Те имат дървета и ще имат такава градинка, каквато искат. Три нощи поред в 10 часа вечерта идват и с кирка дълбаят. Ето по този начин, това е изрязано с ръчен трион. Увреждат дървото под някакъв претекст, без никакви разрешителни, без никаква логика, само и само да изсъхне дървото. И ми стана ясно вече защо трябва да съхнат дърветата в нашите градини. И един казва, какво ме интересуват вашите дървета в Левски? Тук е по-важно в човека, че има бетон. Господин казва, ако не сте разбрали всъщност дърветата са причината, пък крайният резултат е всъщност, че ние нямаме публична собственост, ние всичките в града излиза, че нямаме места за общо ползване. Всичките сме частна собственост градинките. Прегръщането на дърветата е първото, което направих и което има смисъл за мен, защото няма вече други средства. Виждаш абсолютният цинизъм в момента, който съществува. Този цинизъм е нещото, което съсипва обществото. Аз имам възможности, мога да се махна от тук, мога да си продам апартамент. Реших, че единственият начин хората да разберат, че пречат, е прегръщането на едно дърво, което е живо.